Добро утро, България, в гореща точка на TV7. Аз съм Ива Николова. Имаме добра новина, уважаеми зрители. Стигнахме ги американците, пише на първа страница на вестник Сега. Охранител е най-желаната професия в България. Направено е проучване, което установява този факт. Аз вече виждам киселите физиономии на пористите и тяхното възклицание, пълно с възмущение, докъде я докарахме, какво стана с ценностите. Обаче такива възклицания могат да направят хора, които не познават едно американско изследване за целеполагането сред деца на 6 години, американчета и русначета. Около 80% от американчетата отговарят на въпроса какъв искаш да станеш президент. 80% от русначетата отговарят на същия въпрос тракторист. Така те определят за какво се готви човек в живота си. Ако в България охранител е най-желаната професия, ние наричахме така галено преди години мутрите, очевидно се прави заявка, че повечето от младите хора се подготвят да станат главни секретари на МВР, а в последствие и премиери. Така че това е доста сериозна заявка и доста сериозно целеполагане. Стигнахме ги американците. Друг е въпросът обаче как всичко това в последствие се проявява в начина на управление. И точно това е първата ни тема за разговор в нашето студио. Тя е свързана с прочутото тефтерче на Златанов, където бяха открити доста интересни повели как да се постъпва с едни или други хора. Нарече това тефтерче Йордан Цонев черната кутия на властта. Както знаете, черната кутия в един самолет побира всички команди, които не стигат до земята, и така се установява защо е станала катастрофата. Дали сега ще разберем от това тефтерче катастрофата на това ли се дължи? Двама събеседници в нашето студио, които ще разширят темата. Единия вече ви е познат, Екатерина Заякова, депутат от БСП в Коалиция за България и член на комисията с безкрайно име, която се занимава всъщност с тефтерчето на Златанов. Добро утро в нашето студио. И бившият министър и лидер на партия Нова алтернатива, господин Николай Цонев. Добро утро и на вас. Противно на етиката ще започна с вас, господин Цонев, защото вие поставихте въпроса и колебанието. Има ли министри от служебния кабинет фиксирани в тефтерчето за съответните акции спрямо тях? Защо подозирате, че може да има такова нещо? Да, има такива министри. В презентацията, която направи прокуратурата, когато разкриваше тефтерчето на Цветанов, има записано, че вече се прави проверка на кабинета служебен, плюс проверка не е необходима за всички декларирани. Ето, това е информацията. Това са бележките на самия Златанов. Бележките на самия Златанов, а това е разпечатка от вчера, 6 часа, от сайта на Народното събрание, където срещу служебните министри отново няма подадени декларации. Ние именно за това втори път поискахме по Закона за достъп до информация комисията да ни каже защо служебните министри не са си подали декларациите. Ние и за това правителство бяхме подали сигнал, тъй като те не бяха също спазили 7-дневния срок, но в последствие те ги подадоха, а ние нямаме как да установим дали са го спазили срока или не. Добре, сега въпросът можете директно към госпожа Заякова да го отправите. Има ли такива данни в тефтерчето, понеже вие сте го видели цялото? Значи конкретно по този въпрос нямаме такива данни, но имаме данни, че това тефтерче, което беше оповестено, не е единственото. Вероятно има и други тефтерчета, които не са били издирени ли са тези тефтерчета? Това е презентацията на прокуратурата. Аз не съм си го измислил. Да, тъй като прокуратурата оповести първото тефтерче, което беше намерено при обиска на дома на Златанов. Но така се подсказва ли нещо? Може би подсказва. Но подсказва ли нещо в това тефтерче, че има и други, които вероятно има и други. Аз това искам да кажа, че общо изводите, които направи комисията от оповестените данни и факти, че се очертават 3 кръга субекти, срещу които е образувано производство. Значи първият това са враговете с партиен билет, т.е. вътрешните опоненти на управляващите. Знаете, че в тази категория бяха така изслушаните от комисията Емил Димитров, Вяра Петрова, Шиваров, общински съветник от Варна. Сигурно има и други представители на партия ГЕРБ,
които са били под особеното внимание и инструктажа на хората с инициалите в това тефтерче. Втората категория са именно хора, които заемат или са потенциални кандидати при изборите за заемане на публични длъжности. Господин Цонев, което е открил кметове, кандидати за кметове, икономически също неудобни на определени среди. Ами хора, които се занимават с бизнес и които очевидно трябва да бъдат по някакъв начин ударени, за да бъдат отстранени от бизнеса? Да. Или притискане. Това или притискане. Това въобще притискани не е тайна, за какво да бъдат приказ? За да плащат нещо, за да се откажат от обществени поръчки, примерно участие, за да могат да спечелят. Посочете някакви имена. Примерно, аз ще ви кажа от Русе, откъдето съм аз. Факта, че 2 фирми за 4 години са единствените печелищи почти 100% обществени поръчки, а всички останали биват или принудени да се откажат, или пък не ги печелят по някакви критерии, които... Добре, само сега ще отправя един въпрос и към вас, господин Цонев, нещо да изясня. Вие изслушвате хората, които откривате в тефтерчето? Ние поканихме да изслушаме всички хора, чието инициали се откриха в тефтерчето, за които има бележки в тефтерчето, да бъдат ударени, да бъдат оправени, да бъдат... Някой признали, че е бил ударен, че е бил притискан? Всички, които дойдоха... Документирано ли е това? Искам да ви кажа, че те дойдоха с желанието да дойдат, а не на сила. Значи, ние изслушахме Емил Димитров, Вяра Петрова, Шиваров, изслушахме общински съветници, които са също ударени. Госпожо Заякова, защо не направите публични тези изслушвания, т.е. стенограмите, да можем да ги изчетем? Аз мисля, че трябва да са качени на сайта на Народното събрание, но вероятно това ще стане след като се приеме доклада. След дебатите в пленарната зала. Така, кажете и за третата група, за да отправя още. И третата група, това е най-пък интересната група, която въобще не са имали право да разследват. Това са 21 образувани преписки срещу магистрати. И то какви? Като... Съдии, прокурори? Съдии и прокурори, главно по наказателни образувани дела или пък откази да се образува досъдебно производство, и то не като в качеството им на административни ръководители, а по отношение на постановените от тях актове. Тоест като юристи на длъжността, която заемат и делата, които гледат. По-скоро по същество на актовите, които са вземали присъдата, решенията или пък отказа им да образуват досъдебно производство. Моля ви, посочете имена. Аз в момента имена не мога конкретно да посоча. Поне съдилищата, от които... Има съдия от Благоевград, има от Омуртаг, има от прокуратурата в Смолян, мисля, че бяха... А защо тези решения, които те са взели, удрят човек от ГЕРБ, ако ползваме тази терминология, или обратното? Или обратното. Те или са недоволни, че е образувано съдебно производство срещу някой от техните хора, е постановена присъда. Дори са искали обяснения от магистратите, искали са... На какво основание? Те имат ли право да искат от магистрати обяснения? Те въобще нямат право. Това е независима власт. Именно. Те въобще нямат право да се занимават с магистрати, именно в качествата им на независима власт. По отношение на тях има институционален контрол. Те подлежат тяхните актове на обжалване пред висшестоящите съдебни инстанции. Добре, сега искам да стъпим на още нещо. Когато се съставяше комисията, Бойко Борисов каза следното. Кой е видял цялото тефтерче? Това беше възклицание. Там всеки идиот може да напише каквото си иска. Сега това са стандартните за Бойко Борисов оправдания. Възможно ли е да дописва, но има ли идиот, който да дописва? Кой е идиота? При ГЕРБ всичко е възможно. При ГЕРБ всичко е възможно. Все пак аз не разбрах, понеже това е повода за нашето идване, защо не са качени декларациите на служебното правителство, проверени ли са декларациите на служебното правителство, взето ли е някакво решение по отношение на служебното правителство. Аз пак ви казвам, това е информация от 6 часа вчера. Ние сме извадили от сайта на Народното събрание. Ние сме подали втори сигнал към комисията да ни дадат достъп.
Да не говорим, че за служебното правителство се говореше и за несъвместимост още с назначаването. А по отношение на това, което вие попитахте за стенограмите, там има в тази комисия два регистъра. Един е регистър за жалбите и другия регистър за актовете, които са издадени и наказанията, които са наложени на тези, които са се провинили. И ние от Нова алтернатива смятаме, че тези два регистра трябва да бъдат публични. Тъй като, примерно, ние сме подали жалба, подали сме сигнал, ние не знаем какво е движението на сигнала, наложено ли е наказание, не е ли наложено. Госпожо Заякова, все пак аз ще стъпя и на още нещо, добавяйки към това, което пита господин Цонев. Има ли данни за господин Плевнелиев? Още тогава, още в началото излезе такава информация. Там нещо бяха опровергали от президента много условно. По отношение на господин Плевнелиев има такива данни, че председателят лично е наредил да не се качва информацията в интернет и да не се подава сигнала в прокуратурата, нещо, което противоречи на процедурите, описани в Закона за установяване. Така, това е вързано с служебното правителство. Някак си намирам връзка. Той назначаваше служебния кабинет. Да, само искам да кажа, че да повторя това, че ние не сме разследващ орган и комисията не е в детайли разисквала абсолютно всички факти и данни, които са в тефтерчето. Това прокуратурата ще свърши по образуваното досъдебно производство. Ние имахме за цел в тия срокове, които се дадоха на комисията, да установим как е действала тая комисия, нарушавала ли е закона и ако има такива нарушения, и ако има условия за нарушаване на закона в действията на комисията, да се предложат законодателни инициативи за подобряване на работата и да няма условия за по този начин еднолично и субективно действие Вярно, на не сте председателя. разследващ орган, но все пак това, за което настоява господин Цонев, изглежда има основание, поне на ниво депутати, за да може това да излезе и като публична информация. Това вероятно ще стане обекти на обсъжданията в пленарна зала, при дебатите. Вие вече сте внесли официално искането. Ние сме поискали за втори път достъп до обществена информация. Добре, аз нещо искам вас конкретно да ви попитам. Малко остава време за нашия разговор. Роман Василев беше прокурора, който огласи това тефтерче. Спомням си, че той даже четеше избрани откази от него. Той беше и човека, който ви повали и каза, вие сте престъпник в началото на вашата епопея, която приключи с оправдателни присъди, ако мога така да се изразя. Имате ли пълно доверие на всичко, което чуваме по тази линия за тефтерчето? Винаги е възможно не всичко да е вярно, но самия факт, че прокуратурата го оповести публично на презентация пред журналисти пред цяла България, смятаме, че то е вярно. Още повече, че то е следствие и както вие започнахте в началото, то се оказва черната кутия на властта. И ясно е как са притискали, изнудвали своите, чуждите, всички. Така са управляли през последните 4 години. За притискането и изнудването ще става дума след малко. Само да ми кажете, има ли имена на депутати в това тефтерче, които в последствие се откъснаха от ГЕРБ? И по-конкретно сега Георги Марков и Светлин Танчев са последните герои на деня? Последните герои не сме ги срещнали като указания в тефтерчето, но достатъчно красноречиво бяха разказите, свободните на тримата бившите депутати, двама от ГЕРБ, Емил Димитров и Вяра Петрова, и на Шиваров, който е общински съветник от ГЕРБ във Варна. Категорично и тримата потвърдиха, че това, което се е случило с тях, е именно вследствие на дадения инструктаж. Това е саморазправа с тях поради несъгласие с управляващите в ГЕРБ по някои въпроси и резултата беше виден за цялото общество. Те бяха принудени да напуснат партията и съответно след това... Добре. Господин Цонев, запазваме си правото, след като бъде разгледана, как да кажа, сигнала ви в комисията, да чуем и резултатите и от вас, защото е интересно какво ще излезе наистина по линия на служебното правителство и конфликта на интереси, чието декларации до ден днешен не сме видели. Благодаря ви много за този разговор. Ние продължаваме с още интересни неща. Между другото, човека, който най-често виждахме неговите инициали в тефтерчето, Искра Фидосова ИФ, напусна
партията. Този човек беше пряко свързан с Цветан Цветанов. Филип Златанов пък беше свързан с Искра Фидосова. Другите двама депутати, които напуснаха, също се обвързат с името на Цветан Цветанов. За всичко това и какво ще ни казват тези напускания, дали ГЕРБ се разпада или това е прочистване, както твърди Бойко Борисов, след минутка.